Искам бързо да ви кажа, че сред нас, то не е гост, тук е нашия депутат, русенския депутат от Бяла, Пламен Нунев. Тук е депутатката от русенския младовател род, Светлана Ангелова. Заповядайте. Така, искам те да са до мен, докато аз, така да се каже, като кандидат за кмет, поговоря малко, тъй като за мен това е много важен момент. През изминалия месец много речи държах. Някой път по 5-6 на ден в най-различни населени места и си мислех, днеска още, сега идвам от Ботров, имаме заключително събрание, но някак си кръкал пред родна публика в самия град, в самия общински център, въпреки че имам и приятели, видях и от някои от населените места, се чувствам така, или тръпки ме побиха. Знаете, че някой има ли да не знае, че в неделя има избори? Няма да. Но тези избори вече са повече, важни са навсякъде, но за Бяла мисля, че са решителни. Защото нашият град, като общински център, мисля, че съм много от вас мислят като мен, не се развива въобще или ако се развива в негативна посока. Разчитам много на самочувствието на беленчанина. От това, което сме били някога, тук има хора, които помнят, има и по-млади, на времето сте чували, че сме били Беленска околия, с център Бяла, говорим за Ценово, Борово, Две могили и Бяла. Много срещи направих, особено по населените места и ми дават за пример, и не само те, Ценово, с тяхните нови улици, с фотоволтаичните осветления, с 4-те си спортни площадки в Ценово, Новград, Караманово и Дома Студена. Новите пътища в Иваново, новия културен дом. И какво имаме ние? Не знам, 4 години, преди 4 години, знаете, бях кандидат и на един балотаж, сами срещу всички, загубихме изборите с малко, защото видях една странна коалиция, която след това видях и в парламента, БСП, ДПС, Атака, и че и други, да не би нещо да се промени в Бяла. Мисля си, че вече дори от срещите с вас и с други хора, дори Бяла е озряла да направим една решителна стъпка и трябва да я направим на 25. Тук някак се чувствам, тъй като съм съграждани, много важен момент, искам да съм напълно откровен, да много усетите, че съм наистина с повече от добри намерения за вас и за Бяла, защото предния път такава кална кампания, може би не е място, но съм длъжен, знаете, листовки, иска да стане кмет, т.е. като някои кметови да краде и да си построи хотела. Знаете, че сами човек напуснах и Общинския съвет и сега много се двумях, но реших, че трябва да се включа, за да бъда полезен с каквото мога за община Бяла. Нещо друго. На времето в тази зала, сега като слушах Васко и Диана, се спомних така юношеските си години, на времето Бяла се съревновавахме с, не много основателно, но имахме самочувствие да съперничим по много сфери, дори на Русе. Много по-малък град, но имахме самочувствието. В тази зала пеят в Русе Сигнал, на другия ден ги искаме тук. Бил съм на концерти на Сигнал, на Тангра, на Щурците. Сега ви преценете какъв живот социален, културен, икономически водим. Колко хора сме останали в Бяла. Идвах миналата година тук на театър и видях колко сме намалели хората, които се интересуват от тези неща. За пропуснатите шансове на Бяла през годините, знаете, говорих предната кампания по 100 пъти на ден. За Шише Джам, дето можехме да бъдем център, нещо като се явлее от тук за региона, които същите управляващи ги прокудиха един вид, въобще не го обсъдиха дори на сесия. Сега трябва да се борим за всяко работно място. Но как да дойдат инвеститори, когато Бяла е нехигиеничния, как да се изразя по-меко, най-нечистия, най-разбития град с най-трагична инфраструктура. Той ще ви каже депутата, срам го е да доведе някой по-виден човек, защото трябва да мине през Борово да стигне до някъде.
И това са изключително лоши изпълнения на някои от нещата. Между другото, това, което ще заварим, вече имам някаква информация, доста катастрофално. Едно от първите неща, след като се направи нужната ревизия на нещата, е да направи едно общоградско събрание, да разберете какво заварваме. Защото и ние не знаем в пълна степен какво заварваме. Така че ще се надявам пак да присъствате и тогава да поговорим и да видим как да се опитаме да спасим буквално нашия град. Другото, което най-много ме боли, че като говорим за депутатите и от двете страни, знам ги колко са дейни, вие сте ги виждали в парламента, и като говорим за Русе, което буквално за 3 години и половина, 4, знаете колко дръпна. Малката Виена, 40 спортни площадки, 200 детски, най-модерната спортна зала, не са се надявали, че ще имат. Лили Иванова е открит. Лили Иванова не ви обещавам, че ще я докарам тук. Виждате нови работни места, строят се в момента. Просто Русе буквално се промени. Град огромен като Русе се промени за един некъс период. И другото, ние, както виждате, най-малко обещаем. Не знам други партии, които я вкарат един съветник, тя не обещават всичко. Ние обещаем, че ще работим с желание и нещо друго да обещаем. Защото някъде хора особено по пенсионерските клубове ми го искат възрастните хора. Промяна и в общинска администрация. Не може при толкова млади хора с образование, които работят в Търново, в Русе, в чужбина, над 30 пенсионера да работят и то на най-добре платените и възлови места в Бяла. Казвам ви го пред всички. Това нещо приключва. Може и някои да застъпят, но щом другите пенсионери могат с една пенсия, трябва да могат и те. Мисля, че тук няма две мнения. Така че аз съм убеден, че ще спечелим изборите. Не искам категорично, искам още в неделя да победим. Ще видите и защо. Защото екипа, който стои зад мен, е най-силният. Но преди да ви го представя, искам да дам няколко думи, защото тук, ако знаете колко общини в момента чакат, защото това е последният възможен ден за кампания, чакат Пламен Нунев да отиде, но няма как. Все пак сме беленчани, той е тук и затова му давам думата. Заповядайте. Здравейте, мои съграждани! Митко се вълнува, когато започна да говори, но и аз се вълнувам, макар че имам изключително голям опит, когато съм в моя роден град. Знаете какво чувство има човек, когато се дойде в родния град? И аз, като се прибира вкъщи да видя, макар и за малко, мама, която ме критикува постоянно, има посреща с един тефтер и почва да ми дава задачите, да ги изпълнявам, на баба Пенка да помогнем това, на дядо това, винаги съм се отзовал, както и към всички беленчани. И ще го правя, докато съм избран от вас. Митко каза, аз ще почна отзад напред, Митко каза с моята колежка колко много сме помогнали да преобразим Русе, колко много сме помогнали да преобразим община Иваново, колко много сме помогнали да преобразим, и там тече процеса на преобразяване в община Ценово. И трите общини бяха посетени 2 пъти от министър-председателя, от министри, но там има работещи кметове от политическа партия ГЕРБ. И тук искам да кажа, че еврофондовете, за разлика от 2013-2014 година, когато бяха затворени, сега са отворени на 100%. И всяка вид идеи на общинските кметове от политическа партия ГЕРБ се превръщат в видими и реални резултати. Затова ние имаме безусловната подкрепа от Европа. Защото ГЕРБ ни обещава. ГЕРБ работи с ясни планове и с идеи, които са съобразени с реалността, с реалната обстановка в страната, с необходимостта във всяка една община. И аз се надявам това, което чух да казва Митко, че след изборите ще направи среща с хората, за да чуят как заварваме ситуацията в общината и какво трябва да се прави. Къде има необходимост
виждаме и за пътната инфраструктура, не искам да говоря, просто е ужасна. Митко, много ще ти бъде трудно да знаеш, но аз с нощи на събранието в Лом Черковна и в Дряновец казах, че той е герой. Той е герой, за да поеме тази отговорност. И аз искам всички заедно с вас да му дадем възможност да започне да пише историята на промяната на бяла. Най-човека с нашата подкрепа. С течение на годините, откато ГЕРБ излезе на политическата сцена, завоюва 9 победи. И ще бъде единствената партия към момента в Европа, която ще има повече победи, отколкото възрастта си. Защо тези победи са исторически? Първо, защото ГЕРБ свали от власт столетницата на 15%. Второ, защото един български политик два пъти стана премиер на България. Това е лидера на политическа партия ГЕРБ Бойко Борисов. Ще стане и трети път. И трето, създадохме правителство с изключително много компромиси, но правителство на стабилността. Така че много хоризонти се отварят пред Митко и смятам, че ние всички заедно, моите съграждани от Бяла, тук има приятели от други населени места на общината, да направим така в неделя на 25-ти да бъдем всички активни и с номер 3 в бюлетината 3 неща. Първо, за Митко Славов за кандидат за общински кмет. Второ, с номер 3 в бюлетината за общински съветници от политическа партия ГЕРБ. Ние искаме да имаме мнозинство в Общинския съвет и подкрепа от всички останали десни партии, за да може Митко и неговия екип да влязат с летящ старт при решаването на проблемите. Аз почти всеки ден от началото на кампанията говоря с министрите, които работят в момента и не участват по никакъв начин в кампанията. Премиера им забрани, че трябва да си гледат министерствата, да решават проблемите, строят се магистрали. И тук искам да кажа една добра новина, че вече е избран изпълнителя за проектирането и започнало на пътя Русе-Бяла-Търново. Пътя убиец, пътя, който ни създава изключително... Знаете каква е пътната обстановка. Страдаме, тъжим за много наши съграждани, за близки, за приятели. Най-после това ще стане във времето. 2016 година трябва да тече отчуждаването. 2017 година започва строителството на първия лот. 2 лота ще има за този магистрален път. Русе-Бяла и Бяла-Търново. И за радост ангажимента, който пое министърката на регионално развитие Лиляна Павлова, първия лот започва от Дунав мост до Русе и ще завърши на Бяла. След това ще се продължи за Търново. За да можем да влезем в Хемус, някъде от района на Поликраище. Радваме се, че това е една мечта, за която имаше много битки, много борба, но най-после това ще се случи. Много неща има да се правят в Бяла, много неща има да се правят в малките населени места. Аз отидох, посетил съм всяко населено место. Не само сега по време на кампанията. Помагали сме изключително много. На Косово, на Бистринци сега, проект по ПУДОС. От ГЕРБ ли е кмета на Бистринци? Не е от ГЕРБ. Помогнахме ли? Помогнахме. Бях в Министерството на околна среда. И аз ги попитах, къде да бъде този проект Зелена среда? Казаха в Бистринци. Окей, там ще бъде. И чест му прави на Митко и на екипа му, че предлагат там населени места, където има необходимост. Макар и малко да се случват нещата. Митко и екипа му може да разчита на ръководството на партията, на ръководството на правителството, на министър-председателя, на народните представители. И затова, ако на 25-ти, на първи тур, Митко стане кмет и имаме общински съветници, подкрепата, аз ви заявявам, ще бъде уникална за Бяла.
Защото трябва да излезем от тази дупка, разберете. Боли ме много, когато идвам тук. Може да разчитате 100% на моята подкрепа, на моята колежка Светлана Ангелова. Така че, Светла, две думи да кажеш и ти, да ме подкрепиш и ти. Добър вечер, уважаеми жители от община Бяла. За мен е чест и удоволствие, че тази вечер съм тук и имам възможността да подкрепя силният отбор на ГЕРБ, воден от този прекрасен човек Димитър Славов. Отборът, който трябва да спечели битката в неделя на 25 октомври и на 25 октомври да имаме кмет от ГЕРБ в община Бяла и във всички населени места. Тази победа е изключително важна за нас, изключително важна за вас, мили хора, защото от вашия осмислен избор в неделя зависи не само вашето бъдеще, а бъдещето на вашите деца, на вашите близки и роднини. Както каза Митко преди малко, Бяла има нужда от развитие, трябва да се развива. Но видимите резултати са там, където управляват кметовете на ГЕРБ. Затова подкрепете ни в неделя с номер 3 в интегралната бюлетина гаранция за стабилни видими резултати, които ще реализираме в община Бяла, в Бяла и във всички населени места с подкрепата на европейски средства, с подкрепата на правителството на Бойко Борисов. Подкрепете ни, приятели, в неделя. А както каза и моя колега Пламен Нунев, от неделя нататък вие имате нашата подкрепа и обещаваме ви, ще направим Бяла и всички населени места от региона едни модерни, проспериращи и работещи. Благодаря ви!